Болно ми е колко много момчета и момичета около мен имат толкова много потенциал, но не успяват, защото се самосаботират. Мит ли е или реалност факта, че може да започнеш с 0 лева капитал в своя собствен бизнес онлайн? Нека да ти кажа предварително. Можеш. Няма никакъв проблем да нямаш нито 1 лев, ако преди това си направил няколко основни неща. И ще ти ги споделя всяко едно от тях, така че да можеш да си ги запишеш, да си ги гледаш и когато имаш и малка липса на вяра в това, че е възможно, да си ги прегледаш и да кажеш, щом този човек с красивата прическа ми казва, че мога, може би е възможно. Има едно основно правило, което ако запомниш, винаги няма да имаш липса на идеи, няма да имаш наличие на страхове, особено в началото. И тази тайна, която всеки трябва да знае, е, че бизнеса на първо място не е просто за да изкараме пари. Бизнесът е за да решим проблем на някой, който е дошъл при нас с проблем. Ако ти можеш да решаваш добре проблем на някой, ти можеш да започнеш още утре да изкарваш пари.